Никола Найденов, привет! Добър ден, Иване. Благодаря за поканата. Никола, представи се пред нашата публика, макар че повечето вече хора ти познават от нашия етнос. Да, благодаря за тази възможност. Казвам се Никола Найденов, по фамилия Николов. Семейен съм, с две деца. По-настоящем живея в Великобритания, в Лондон. Финансов съветник съм, квалифициран експерт в живото и страховането, но като всеки емигрант в чужбина се издържам с много видови професии. Едната от тях е квалификация, която допълнително изкарах тук в Англия като електротехник на повикване и също така предлагане на транспортни услуги. Може би, ако ми позволиш, Иване, да отворя една скоба, като говоря за себе си, за да няма някакви спекулации по моя адрес, защото често виждам как хора се опитват да се упражняват с името ми. Може би да разкрия малко повече, ще бъде интересно, предполагам, за теб, а може би и за аудиторията ни, с какво съм се занимавал в миналото. На 24 години, когато бях, убедих китайски инвеститори да инвестират в ресторанти в Бургас. Стартирахме в Поморие, последствие отворихме 3 ресторанта в Бургас, след това отворихме ресторанти в Ямбол и в Сливен и в всичките тия ресторанти аз работих като управител на тези ресторанти. Като управител да работиш при китайците означава, че трябва да можеш да правиш всичко, абсолютно стоката да мине през... Ти имаш опит в този бранш, предполагам, и си запознат за какво говорим. Всички поръчки да минат през теб, стоката, там отопление, сметки, обучаване на персонал, обиране на позитиви и негативи от клиенти. Всичко това 5 години го работих без почивен ден почти. При китайците, като работят по ресторантите, те рядко почиват. Само ако се налага, човек си взима почивен ден. Не се оплаквам, това беше добър урок за мене и научих много неща, че с настояване човек се научава и пробива напред. Това беше и стимулът в последствие да отворя собствен бизнес. Започнах да работя в сферата на търговията с плодове и зеленчуци, открих собствен магазин на времето. Успоредно с това правех организация и търговия на цветя по заведения с обекти по цялото Южно Черноморие. От Царево, тогавашното Мичурин, до Обзор през цялото лято. Имах моменти, когато, това няколко години също го работих, когато имах 14-15 автомобила с по 2 души екип, които обикаляха цялото това Черноморие да продават цветя. Рози, карамфили, хубави букети, специални поръчки за поводи и така нататък. Как се разви кариерата ми в живото за страховането и как се стана така, че станах експерт на международно ниво, примерно. Булстрат живот първо се опитаха да ме привлекат като клиент, но директно ми предложиха позиция менеджер на екип. Тогавашните, пък и сега работят компании в България, Алианс, KD Life, си спомням и MBA, която е австрийска компания Маркетинг Бератинг Интернационал. Те пък ми предложиха така позицията, която не можех да откажа, също офис менеджер. И за 2007 година станах топ менеджер в тази компания, която е на световно ниво, така да го кажа. След което пък живото застрахователен институт нямаха живото застраховане в България, въобще не бяха известни като компания и на базата на ноу-хау, на опита, който бях натрупал в международните компании, мога сега смело да кажа, че благодарение на мен живото застрахователен институт имат живото застраховане, така да го кажем. Успоредно с това имах и кафетерия в Бургас, кафето на архитектите, за хората от Бургас, които, ако се спомнят къде е точно в центъра до общината, и бистро в квартала, в който живея, бистро в Долно езеро, което в момента е кафе Ароганс. Всички, които живеят в Долно езеро, го знаят това кафе, защото е много така известно.
Мисълта ми е, че през цялото време съм работил за себе си и в момента го правя в Лондон като самоосигуряващо се лице. Относно контакта ми с лударите, казваме ние, нали, властите лудари, да кажа. Контакта ми винаги го е имало основно в моите връстници, които са на моя възраст, хората, с които съм израснал, моите по-близки роднини, които са на първа линия и пак, които са на моя възраст. Може да си представиш, че имам роднини, които са братовчетки, примерно братовчеди, които са по Гърция, които са по други държави, където може би с повече от 5 и 10 години не сме се виждали. Но пък за сметка на това, контактите, които имам и с които съм израснал, мои връстници и по-големите от мене, много добре познават мен, познават родителите ми, баща ми, майка ми, нали, знаят какви хора са, от, както се казва, от какво тесто сме замесени. Сега, ако някой търси информация конкретно за мене, търсете на погрешното място, защото, съгласете се, аз от 20 годишен или откакто съм започнал да уча средно образование, съм започнал своето развитие в Бургас, в града, където не съм имал наистина директен достъп до други лудари, освен до моите връстници, както казвам. Или то са една група хора от, да речем, между 10 и 20 души и плюс роднините ми, които са, може би, около 50 човека. Но искам да отворя една скоба и да кажа, аз не виждам това да е някакъв недостатък заради каузата, в която в момента се боря. Напротив, Иване, мисля, че това е преимущество. В някаква степен аз съм се развил на места, където други са нямали достъп до такива места. Да работят, да се развиват в такива компании, да се обучават. Нали? Така че аз приемам това за преимущество. Не знам защо хората си мислят, че е недостатък, а не виждат позитивно, положителното. Много добре знаеш, че всичко виждат, но така е удобно за тях да не виждат някои работи и да спекулират срещу тебе и срещу сдружението. Това добре ти е познато. Това могат да го правят само душманите, според мен. Хората, които, как да кажа, ето виждаш в момента какъв екип от хора сме събрали най-после. Хора, които бих казал са на много високо ниво. Самия ти си част от този екип, нали? Като визирам и тук присъстващите, които аз и ти, които си говорим. Значи, когато имаме такъв екип, търсим себе подобни. Радвам се, че сега сме заедно и правим така, че нещата да бъдат успешни. Никола, откъде дойде идеята за вашето родарско сдружение? Благодаря ти за този въпрос. Ами то не е тайна, че преди сдружението наистина аз имах амбицията и вярвах, че като сме толкова многочислен народ, ние съвсем спокойно бихме могли да представляваме и да имаме партия, в която, разбира се, не могат да бъде регистрирана само на етническа основа. Говорихме за българска партия, която пък не е забранено ние като български граждани да си избереме представителство, нали, представители, които да ни представляват и да се борим за по-висока институция, там където да имаме представители. Обиколих 2 години, близо инвестирах от живота си време и средства и така нататък, за да обиколя страната и да търся, успяхме да инициираме само инициативен комитет и вместо от 50 души той беше от около 25 човека. С идеята с този инициативен комитет да търсим, как да кажа, интелигенцията, да търсим хора, които да имаме по места в България, с които да работим и да гоним целите си в институции, които да представляват наш интерес, да имаме така самочувствие. Защото предвид това, че ето, както наскоро имаше избори, всеки един дава гласа си за някой, защо не да подкрепим наши хора, които да се борят за интереса. Видях, че това е трудно постижимо. Защото, както се казва, или нямаме хора по места, които да са на необходимото ниво, или ако има хора, те не искат да се занимават с такъв вид политика. Може би с право и с основание. Оттам насетне дойде идеята за регистриране на сдружение да извървим по-дългия път, така да се каже.
и чрез сдружение да опитаме да събудим самочувствието на всички наши власти и родари. Може би в последваща стъпка, някой ако ни забележи, защо не да се включим и в институции или междувременно между нас и така да кажа, когато има хора, които кандидатстват за кметове, общински съветници и каквито и да е други позиции, които да са полезни за етноса ни, без значение от коя политическа партия да са, ние хората като такива от нашата общност да им дадем своята подкрепа, в което аз не виждам нищо лошо и нищо политическо или тясно свързано с някакви скрити задкулисни неща. По-скоро напротив, според мен, аз винаги съм говорил открито за това и няма да спра да го правя. Ако има някаква възможност с политическа партия да се свържем след време, защото сега не сме готови, това ще бъде оповестено. Няма да прави нищо задкулисно. Аз така и се опитвам да работя покрай сдружението. Има ли сдружението готов план, който да реализира целта на сдружението, по-конкретно излизането от ромската графа? Разбира се, че има план. И той планът не е от днес, не е от вчера. Основното, което трябва да направим, това, което сдружението ни се опитва да направи от повече от година, е да направим наши структури, наши клубове във всяка една част на България, във всеки един град, село, област, във всеки един по-голям град в Европа също. Да имаме структури и общност, която да общуваме и да бъдем единни. Това е видът обединение. Защо казваме ние обединени български власти? Имаме предвид това, че точно да обединим хората. Това да се обединим няколко сдружения, което е като фикс идея, виждам в повечето групи, като че ли това ще реши проблема. Няма да реши това нашия проблем. Въпросът е да бъдем обединени всички хора като един в различни държави, да се събират веднъж седмично хората, да изпият по едно кафе, да общуват за своите проблеми, за това да си помагат, за интеграцията в чужбина. И в България имаме нужда, дори на места от интеграция, ако трябва да бъда честен. С болка го отбелязвам това, но виждам, че на места трудно можем да избягаме от този менталитет ромския, срещу който ние се борим с право. Разбира се, че не сме роми. Това всъщност цели нашето сдружение. Да си подпомагаме. Да, влизам си пак в темата. Извинявам се, че така разпокъсано говоря. Това е, защото се вълнувам. За първи път съм пред на интервю. Да. И мисълта ми е, че стъпките, които сме предприели, според нас са най-чистите, може би не са най-преките, защото това да протестираме някъде, когато не сме сила, няма да има никакъв резултат. Така че ние трябва да започнем отдалече, така както ние го правим, според мен е правилното. Да организираме фестивали, изложби, събития, събори, какъвто сега правим в Созопо, организираме за първи път на такова място ще бъде показан нашия етнос. Няма да сме по поляните, по горите, скрити някъде сами, а отиваме в центъра на културните градове вече, така че да не забележат. Така че на такова място ние може да покажем кои сме и да покажем какви са ни разликите с ромския етнос. Конкретно това ти беше въпрос. А според тебе смяташ ли, че нашите хора са дораснали до такова ниво, че да разберат какво означава едно сдружение? Защото за жалост виждаме по социалните мрежи, хората даже не знаят какво е сдружение. Чудят се дали е политическа партия или пък нещо друго. Смяташ ли, че хората са готови за да подкрепят едно такова сдружение или пък една такава кауза, която сме предприели? За съжаление си прав, като казваш, че по социалните мрежи, като че ли има много хора, които не разбират какво е това сдружение. И те си чуят това Фейсбук група ли е, политическа партия ли е, с какво се занимава едно сдружение като неправителствена организация, как защитава интересите на хората. Прав си за това, че има много хора, които не са запознати и тук е ролята на това, което част от екипа ни, както и ти, както да не изброявам поименно всички по лайфове, които се включвате и правите и разяснявате на хората публично
всъщност какво е едно сдружение и с какво се занимава, чии интереси защитава и как го прави. Отделно от това обаче има хора, които не са много във Фейсбук, които нямат време за социалните мрежи и може би, ако питаш мене, в някаква частност така би трябвало да насочим като таргет, като цел в тези хора да привлечем към нас, с които да работим. Видимо, че в по-голяма част хората в социалните мрежи повечето са свободни, търсят развлекателното, търсят с това просто да полафят с някой, да обменят мисли в някаква посока или да разсъждават дори с нас, но не и някак си активно всички да се включат в тази кауза. Таргета, хората, които търсим, най-вероятно са заети хора, които нямат време, но ние ще ги открием. Вече сме на път, в правилния път, да кажем. Тоест, според тебе все още хората не са достатъчно дораснали, за да подкрепят едно сдружение? Ами, видимо, не сме готови. Така е, няма как да избягаме от този факт. Имаш ли надежда в новото поколение, което в момента расте в чужбина, по Англия, по Германия и така нататък, че някой ден ще имат интерес и ще поемат отговорността така да поведат сдружението, защото самата истина е, че в момента липсва ни кадри и образование. Да, Иване. Бих добавил, че може би на нас не липсва и социалния контакт, живия контакт между нас. И според мен от нашето поколение, визирам себе си и ти, тебе, макар че си по-млад, нали, така, на години, но всъщност това зависи от родителите, които сме ние сега в момента. Да направим така, че когато събирайки се да общуваме ние, по-големите, покрай нас да съберем и децата, както е правено, откакто свят светува. По този начин те да се запознаят, да общуват, да им бъде интересно, да обменят мисли и идеи и по този начин да наследят една кауза, върху която да работят и да запазят уникалното, което сме на този свят, че сме ние. А как би съветвал тези родители да подходят с децата си, така че да имат този интерес след няколко години? Ами ето, имаме конкретно, ако говорим за сдружението, имаме поне Фейсбук групи във всяка една държава. Преди няколко месеца ги регистрирахме. Виждаме, че няма активност в тези групи. Да започнат да влязат в тези групи или дори да не е група по телефона, да се събират хора веднъж в седмицата. Те така или иначе го правят роднини, но не, защо да не го направим и хора, с които не се познаваме? Веднъж в седмицата роднините или приятели, които са наблизо, се събират на барбекю или там, примерно, да пият по питие. Добре, нека веднъж в месеца да го направим, пък да се организира някаква среща в някой по-голям парк, във всяка една държава, примерно. Да излязат хората на наша възраст с децата си и да знаят, че в този парк имат среща власти лудари на тази дата на определеното място. И там да отидат, да се запознаят, да общуват. Вярвам, че на всеки ще му е приятно да го има този социален контакт, а на децата ни ще им бъде първо любопитно и после ще започнат да се слушат в думите на възрастните, като вървят покрай тях, като общуват покрай тях и по този начин според мен ще наследят и ще продължат тези разговори, ще ги обновят, ще вкарат нови идеи, по-модерни. Знаем, че децата сега са почти научени на всичко с тази развита технология. Какво е твоето виждане за бъдеще за влашката родарската общност в България? Моето виждане за нашата общност, така да го кажа, е, че вярвам, че ще дойде момента, в който ще се почувстваме заедно. Ще дойде момента, в който ще започнем да подкрепяме интуитивно всякакви инициативи, които довеждат до популяризирането, до добруването на това да се запазим и да се съхраним във времето. Бих добавил тук дори безусловно да повярваме в някой, като видим, че той тръгва с добри намерения да прави някаква инициатива, ние да повярваме и да го подкрепим. Морално, финансово, кой както намери за добре. Такива инициативи трябва да се подкрепят. И по този начин ние ще успеем да изплуваме, ако мога да използвам този израз, или ще успеем да се покажем такива, каквито сме били, откакто свят светува.